готова, ама ви нищо не е готово. Ще напръскам в очите. Жена! Жена съм. Сега знаеш какво? Тази ма дразни, брат, каза. Айде, айде, това че пак. Не дай, че ли можете да дадеш ми лайк да влезе в мален, бе? Дей кишаш. Говори с пейстън, човек. Чупай това, бе, бе, бе. Брат, гледай сега, не знам повече какво направя. Аз съм един чистач на прозорни. Майка му да и вам мръсна, сега ма направи чистач, кам си. Наркоман. Изчезвай. Изчезвай. Аз няма че чистя тук на теб месеца. Я се разкарай. Ти лайфове, знаеш ки лайфове ждам. Изчезвай. Не, сега как се чисти. Ще е баб майната ни. Мога осъм чисти. Ей! Мами. Шипа. Сега слушай. Чем телефона? Бъдите, ако още не дърсе, че навъпреки ми кажеш. Набей ми един пиш на камера. Дай да го. Чето се шипа, ейко тук. Айди шипа. Това ще предавам и ви говори. Сега ми чешко стари. Оп, шамар с крак на телевизора. Брат, гледай. Сега ще ви чупя. Сега, баща. Ей! Напред я поне нещо нормално, ако ще правите лайк, бе. Не говори с мен. Ще излагаш. Сега ще скоча на маса. Вогни, бе! Ще ти спине гримаса. Колко си взява тя сега гъп, брат? Ох ти. Чакай да изчисли. Моя книга, знаеш кой е елементарно ждам. Елементарен е са уния кучета, не че ги избия сега. Да, който те е бал, той е умрял вече. Ти ги уби, кучко. Сега ще видиш какво ще ги направи, те педали. Мамичко, те ще еба. Да, от тези са десиш на макалали. Чакай, лаквай. Мълчи, ма, ти не можеш да чистиш. Мами, чистиш масата, прозорци. Какво, ма? Ама да мълча, да. Наркоман ли? Ти, ах ти. Няма да мълча, бе. Аз ще говоря само за теб. Мъквай! Мълчи! Жалът наркоман, няма да давай телефон! Кой е това гнездок ви с тези лястовица? Аз не отглеждам гълъби към във вас. Аз съм махайте от тук, ще ива майка, ще ти изям яйцата, ще ива и два лястовици, яйца по-нагюрски. Де, гнездо! Де, майка ти ще ива, ти беше тук, какво ще ми правиш ми цирка? Ще изтърва, ле? Ай, няма да го мятам през прозорица! Сега ще скоча аз през прозорица, съм супермен, ай сега гледай какво става. Дай ми телефон, кой казвам ти? Оп! Мотвай, не дай бе към мен. Ай, не са нормално, бе! Скачам. Скачам, тая на бипа майката, брат. Изчезвай, най телефон, май изчезвай. Сега гледай как излизам, взимай ми гърба. Ай, оправи се, аз ще да чистя, оправи се ти се. Аз чиста, да, ти чистиш. Педал, ще чупиш чаши. Тя чакам, три дена ще чакам. Ти чупиш чаши, бе, педал, че гледай какво прави, само за час, ще правиш с колеги, бе. Педал, прилича ли на педал, тези да, сини очички, да, как някой не осъзнава, гей? Мале, аз не съм педал. Грозен, аз не, аз съм кокаинов крал, е чакал. Грозен.